напред, вижте. А не отивам назад. Когато отида напред и дамата е направила крачка страни, трябва с дясната половина да я поканя, за да влезе напред. А не да натискам тук. Защото ако погледнете сега, дясната ми половина също отива назад. Ама дамата стъпва назад. Искам дясната половина да отиде назад, а тази остава неутрална. Виждате? Голям контрол. Трябва тук в тялото на кавалера лявата половина да не участва де-факто в това отваряне на... Не е това, защото тогава дамата ще стъпи назад. И има много съществена разлика между тази ситуация, където всичко мое, таза, тялото, се завърта като блок. Докато за следващата ситуация този блок се разтапя тук вдясно. Ето контрол в тялото за кавалера е много важен. И ще ви оставя малко време сега да го опитате. Работете от място. На десния крак. Ляв, десен, дясно рамо. Само това. Хайде, пробвайте малко за тези няколко минути, които ни остават.